общество между България и Сърбия има два кола или две програми за набиране на проектни предложения. Ние оправихме пъти с община Било преди около 9 години, стартира първия проект, който работи в двете общини, по програма ФАР, трансгранично сътрудничество, и програмата за инструмента за трансгранично сътрудничество се явява като нейния наследник. По първата програма имахме един проект, който изпълнихме и беше реализиран, и е реализиран успешно и е класиран в първата десятка на най-добре, първите 10 проекта като най-добре.